Ladies and gentlemen, the world premiere of our new BMW 2 Series Grand Coupe. Още едно Grand Coupe на BMW, но този път от втора серия. По време на официалното представяне, генералният директор на марката Харолд Крюгер заяви, че новото спортно четиреврато купе обединява в едно динамичната харизма и изразителния дизайн високата степен на ежедневна пригодност, предлагайки всички последни иновационни технологии. И въпреки, че от BMW се кълняха, че никога няма да преминат към задвижване на предния мост, един по един моделите от първа и втора серия стават точно такива. Grand Coupe-то от втора серия с заводски индекс F44 е построено върху новата платформа UKL с предно задвижване. Освен конвенционалните бензинови и дизелови версии, на пазара ще се предлага и хибридна. В Лос-Анджелес беше показана най-мощната версия M235, чийто 4-цилиндров двулитров турбомотор осигурява максимална мощност 301 конски сили. Ускоряването от 0 до 100 става за 4,6 секунди, а максималната скорост на движение е електронно ограничена на 250 км в час.